Това, което се случва в момента, е после и от по време на COVID краш. Подобно е на голямата финансова криза. Същата графика. Bank rush to borrow record breaking 150 billion from Fed's discount window this week. Банките имат нужда от 150 милиарда, 15% от 1 трилион, заеми, без лихви, от Централната банка. Тези лихви, тези заеми, са рекордно големи. По-големи от 2008 година по време на голямата финансова криза. Разбирате ли? Ако това нещо, което в момента направиха от Централната банка, се намесиха и казаха, слушайте банки, ако ви трябват заеми, ние ще ви дадем заеми без никаква лихва. Разбирате ли за какъв банков картел, какви интереси, каква корупция, каква липса на свободен пазар става на въпрос? Банките получават заеми на 0% лихва. Трудно е да се осмисли какво означава заем на 0% лихва. Трудно е да се осмисли. Заем на 0% лихва означава, че аз ми трябва да си купя нов iPhone. iPhone струва 3000 лева, брат. 3000 лева струва iPhone. Отивам до банката и казвам, дайте ми 3000 лева заем. Те казва, добре, няма проблем. Ето 3000 лева, подпиши този договор, че ти ще ни върнеш тия пари. За времето, което ти отнеме ти да ни върнеш тия пари, лихвата, която ни дължиш, е 0. При 0% лихва, заема, който съм го взел, не е нужно, абсолютно не е нужно да го връщам, защото колко той ми струва на ден, на час, на минута, на секунда, на година, на десетилетие, е 0. Както ония Дон Пен, или казвам какъвто беше, вика, зиро. Разбирате ли? Купувам си нов iPhone, ползвам си нови iPhone, не връщам заема и обслужването на този заем ми струва 0.